Да, знам, че всичко си знаеш. Сигурно знаеш и за съблиминалите и как препрограмират подсъзнанието, като чистят травми и махат ограничаващи вярвания, нали? Ако пък случайно не знаеш, заповядай в канала Ziora BG. Проблемът е, че си се превърнал в склад за информация. Спри да бъдеш библиотека от знания и стани лаборатория от опит. Спри винаги да знаеш всичко. Започни най-накрая да го прилагаш. И преди да си помислиш, пак ли някой ще ме учи как да си живее живота? Честно казано, истината е, че ми е дошло до тук от хора, които ти обещават чудеса, докато ти просто скролваш за допамин. Не те уча, предизвиквам те. В канала има инструменти, които работят, докато буквално ти не правиш нищо. Нищо. И ако си от онези хора, които все пак искат да разберат за какво точно говоря, как се случва магията и науката зад всичко това, имам видео с обяснение. Цялото е 16 минути. Знам, че е трудно да откъснеш 16 минути от скролването ти на забавни котки, които се бият с тигри, примерно, но изборът е твой.